се отдадоха на разюздана и невъздържана кампания срещу 358 хиляди българи. Тези 358 хиляди българи бяха наречени неграмотници, прости хора, неуспели в живота, некадърници, фашисти, невежи, заблудени, плебеи, лумпен пролетариат и какво ли още не. А тези 358 хиляди българи, сред които съм и аз, искат и искаме само едно – да живеем достойно в свободна и независима държава. Това обаче за някои беше определено и наречено като заплаха. Заплаха. Да, Възраждане е заплаха, точно така, но заплаха за националните предатели, чуждите агенти, корумпираните компрадори и виновниците за системно извършването в продължение на десетилетия заличаване и деградиране на българската държава, целящо да превърне българският народ един от най-старите народи в света.